Знаете ли каква изненада ми направи Николай Димитров миналото лято? Да карам джет с инвалидната количка. Дали е възможно? Как мислите? Ако искате да разберете, гледайте следващото видео. Стопанина на плаж Крайморие Николай Димитров реши да ми направи изненада това лято. Каза, че щом мога да карам АТВ в планината, защо пък да не мога да карам и джет в морето? И ето на. След като ми бе направен инструктаж, с господин Димитров уточнихме някои детайли по управлението на такава техника относно рисковете. Може би тук е момента да благодаря на всички, които участваха в това мероприятие, да бъде сбъдната една моя мечта.